Здравейте, зрители, с вас е Пламен и днес ще разгледаме едно модче. Подготвил съм се специален свят. Модът се казва Lucky Block, както всички го знаят. Не всички, но някои от хората го знаят. Така, накратко така изглежда нормалния блок. Подготвил съм се, защото резултатите са много експлозивни, да ви кажа. И така, да започнем с първия блок. Имам 2 стака и ми дропна меч. Благодаря ти. Добре, втория. Малко арморче, ама аз имам. Така. Ето. Fucking shit. Ето затова си подготвих меча. За такива случаи. Често се случва да се спалват монстъри. И то рандом. Ко дропна, бе? Не, все едно. Компас с часовник. TNT! Оха. Казах ви, че резултатите са експлозивни. А ето, че има и монстъри. Fucking спайдери. Не можете да ме изтрепете, бе. Подготвил съм се за вас. Що за тъпанарщина е това, бе? Блокчето бъгнато. Вижте каква тъпотия. Няма да вляза там, да не стане нещо. What the fuck? Тия са бъгнати. Или може би защото съм се спрял монстрите. Не, бе, на макс ми е difficulty. Опс, падна ми батерията. Един момент, само да си намеря зарядното. Така, зарежда ли? О, да. Сега трябва да зарежда. Да, зарежда. Така, нека продължим с шоукейса на Lucky Block мода. Така, следващия блок ще ни дропне крипъри. Shit the fuck. Explosion. Чай да се ресторна хелта. Готово. Така, майнваме блокчето и дропва отново компас и часовник. Пак дропва арморче. И пусна гадни мобове. Добре, хайде да направим един чалендж. 3. Хайде бе, 3 блока. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 блока. Фак! Стъкнах се! Миск, restore health. Shit the fuck. Save my life. What the fuck. Това да не е трап. Чай да се ресторна хелт. Добре. Успяхме да направим чаленджа. Така, в този видеоклип ще отворя само един стак лъки блокове. Piece of armor.
Добре. О, това всъщност може да ни потрябва. Трябва да хапна много яко. Добре, хапнах си малко. Така в себе си имам някаква храна. И как може да забравя да си взема храна, Чай да видя ID references. Тук има ли още Golden Apples в тая версия? Или няма майче? Добре. Дайте ми някаква храна да се нахраня. Аз ще взема една торта. 365 е ID-то. Сега ще вкарам 365. Амаунт 64 кейка. И ще си ги добавя. И майче ми ги няма. Гадни диаманти. Къш. Дай пак. Дайте. What the fuck? Не съм искал печени кълки. 365. 365 бе. What the fuck? Добре, ще ядем за всякаква. Добре, не е на следващия блок. Diamond и Iron. Fuck, shit. И много знаят за тия скелета. Fuck, shit. Restore health. What the fuck? Аре, дайнете. Вижте го тук, къде се е намушкал. Стреляй ме. Кой се запали слава? Ай, сега стима падали в баните скелетони. Дедна. Най-накрая. Фак, кой ма хитва? Добре, нека да сложа нещо на земята, да не ми трябва. Cheerleader armor не ми трябва. Трябва ми повече лука. Аз имам ли стрели изобщо? Омага, имам един стак, бе. Да панарите скелета ни. Чай да го направя на D. Добре. Така, следващ блок. Лоуя. О, моркови. Супер. Още храна. Third person veil. Shooting with the bow. Омага, що издаде такъв саунд, като застрелях с лука? Окей, следващ блок. Fuck, shit. Shit the heck, bro. Oh my god, damn. Restore health. What the fuck is this? Баси, зомбито. Роялно. Златно зомби. Вижте го само, какъв голям кеф. Сега искам да го трепя да му взема арморчето. Само че първо преди това трябва да дропна работките на земята. Да има таймер. Не искаш тя. Ух. О, не.
Добре, това е нормал броня. Искам енчантнатите гащички. Какъв енчант? Protection 3. Еба си якото зомби. То беше много якото и зомби, бе. Добре, продължаваме. Добре, не видях какво ми пуснало. Окей, меч беше това. Фак! О, шит. Добре, нека помня как. Фак, шит. Да трап. Мразя този трап. О, фак. О, фак. Ау, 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 ау. Добре, обаче нищо не ми вземаш, така че няма да се занимавам с тебе лавички. Окей, като цяло днеска съм късметлия. Дропва хубави работи. Опа, не трябваше да казвам толкова бързо. Те ще ми гръмнат блока. Фак, шит. Ома гъто и зомби ме еба майката. Не, зомби ми такова. Fuck, get away. Oh my god. Бастъпе. Крипър да го иба. Добре, че не ми е делит на лайтемче. Добре, грубно. Ледърбун. Добре. Остават още 16 блока. Ще ги направя 10. По-бързо да става. Ай, стига, бе! Ева си шибаните мобове. Добре, супа. Не. Fuck you, bitch. Щупи ми блокчетата. Това зомби също искам да ми видя бронята. Енчантите. Миска рестор. Лъг за малко да хитна суициде. Да. Да, искам да видя това. Protection 1. Гадост. Добре. Нищо. Сериозно. Дропна един бол. Фака. Мразя този трап. Даймонди. Супер. И последните 3 блока, хора, са моркови, Stone Sword и последният и най-важен блок е сериозен компас. Хора, това беше от мен да ви кажа. Надявам се да ви е харесал Lucky Block мода. Той се сваля от MCP Mods, а и можете да го намерите навсякъде, така че чао! Брекай ме хвърля. Добре. Надявам се клипа ви е харесал. Така че ще се видим другия път. Така че